Честита баба Марта, приятели! Честита баба Марта на всички зрители на видеото! Да сте бели и червени, румени, засмени. Стихчето е пред очите ви. Поздравявам ви виртуално. Виждаме детелинката, четирилистната детелинка, която е символ на късмета и на щастието. Нека да ви съпътства през целия март месец. Нека красивата шивица, която виждаме между червения и белия цвят, да вдъхновява живота ни и да го украсява, да се вдъхновяваме за красиви дела. Желая ви здраве и щастие през настоящия месец. Много късмет и успехи!